Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата с времето по Българската национална телевизия. През нощта валежите в Западна България ще спрат и облачността ще се разкъса и ще намалее. Ще бъде почти тихо, с минимални температури в широки граници между 10 и 18 градуса, в София около 13, а максималните ще са между 25 и 30 градуса, в София около 25. Утре денят ще започне слънчево, но около и след обяд над Западна и Централна България ще се развива купеста и купесто-дъждовна облачност. Ще има краткотрайни валежи и грамотевици. По-значителни количества се очакват в югозападните части, като главно в планините и планинските райони. Там явленията ще са интензивни. Има условия и за градушки. По Черноморието ще е предимно слънчево, ще духа слаб до умерен изток североизточен вятър. Максималните температури ще са между 23 и 25 градуса. Температурата на морската вода е от 21 до 23 градуса, вълнението на морето ще е около 2 бала. И в планините ще се развива купеста. Над масивите в Западна и Централна България купесто-дъждовна облачност. Ще има валежи и грамотевици, ще духа умерен североизточен вятър. Максималните температури ще останат без съществена промяна и в курортите ще са между 14 и 17 градуса, а в Банско около 23. У нас в понеделник на много места, главно в западната половина от страната, а във вторник и в Централна България ще има валежи с грамотевични бури и градушки. Температурите ще се понижат и максималните ще са от около 20 градуса във високите полета на Западна България до 28 в югоизточните райони, където и вероятността за валежи е най-малка. През следващите дни ще има повече слънчеви часове, а градусите ще тръгнат нагоре. Такава е прогнозата за времето. Пожелавам ви спокойна нощ!